Но този замък, който е бил направен от архитекта Винченцо Бренно по заповед на Павел, сина на Екатерина. От всички страни изглежда различно. И в него са го купили март месец през... Да, получих потвърждение. 13 човека ни чакат в 3 часа в Шоколаденото царство. Наляво гледаме двореца на Шереметев. Двореца на Шереметев, който е бил велможа по Петровското време. Именно с него си имала вземане-даване Марта Скавронска, която в последствие става съпруга на Петър Велики и се прекръства православието, става Екатерина I. Приказката за Мара Пепеляшка се... Може ви погледнете наляво тази розова сграда. Двореца на Белоселски Белозерски. Тук е живял някога Дмитрий Павлович, племенника на императора Николай. Убийството на Разпутин. И застанахме на средата на най-красивия на Невски проспект мост. Отдясно погледнете, като по поръчка ни спря автобуса, успешно неговата съпруга. Клод ги прави още веднъж ги отлива. След това още 2 той изпраща в Прусия, защото той е пруски зет. И тогава вече Клод решава в развитие да го направи това нещо. Движим се по Невски проспект, възпят от Гогол, от ясно Елисеевския магазин, а отляво, между тези дървета, е паметникът, наляво гледаме, паметникът на Екатерина Велика, зад който е красивия театър Александрински. Има една гатанка. Къде на